Дани. Къде е това, Даня? Къде се е скрил? Да, няма го, Даня. Тя се усмихни. Кажи, бабе, излизай. Излизай от туалетната веднага. По-бързо. По-бързо. Още по-бързо. Кажи му, бабе, излизай. Вижте. Така сърите. Още един път. Бабе, излизай, бе. Кажи, Шарапове дават по телевизията. Шарапове дават по телевизията. Ти как се казваш, бе? Тя кажи как се казваш. Кажи тук как се казваш. Изправи се и кажи как се казваш. Кажи, аз се казвам Даниел Петров. Ма как Тодор, бе? Петров, бе. Кажи Петров.